Здравейте, зрители на Amazing Gaming, аз съм Suzuki Down 26, тук сме на GamerBG. Здравейте. И това е първи епизод на играта Ultimate Spider-Man. Да, и сега идвам. Е така, хора, върнах се след малко такова, защото ме звъннаха. И да, оу, шит! Да, това е първата мисия, когато се бием срещу Веном. И мисля да покажа първата мисия и тренинга. Кажи нещо. Какво да кажа? Каквото искаш. Скоро ще има и отмен епизод. И то няма какво толкова много да се прави. Графика, ще го казвам ли? Ами няма смисъл, защото аз не винаги го спазвам. Не карай, как мислим да е? Ами ти го кажи. Все така AW. Да, съм си променил контролите. Ще ви ги покажа, но след малко. Да, трябва да влезне тук да го вкараме, иначе така. Ето. Право в целта. И да. Значи, не знам колко да е този епизод, но... Да, и сега ще ви покажа контролите си. Чайте само малко, виждате Venom. И чешете. Надявам се да чуете лекичко. I can explain the hole in the butt, by the way. Please don't. Come by the place in about half an hour and I'll have it ready for you. All right. I'm gonna run by home and grab my web shooters. I've been И sitting да, on my tush хорето. all day. Сега ще ви покажа моите контроли. Значи, Options, Controls, Advanced Options и който искате да си ги спре на пауза клипа и да го види. Ето и ето. Да, това е. Това са моите настройки, много по-удобен са от началните. Така че съветвам ви да си ги направите. Поне не сме доста по-удобни. Just a little jump up here. Jump and then jump again. Sure, it breaks the laws of physics, but so do most things I do. It's me, the amazing jumping man. Да, това е The spectacular leaping. тренинга тук. Слага пайджените. И ето. Да, бой, са пайджените. Ето, виждате, това е О. Да. Играта е доста яка, не е голяма, не е с големи изисквания. Така че ви я препоръчвам. Да, не знам дали GamerBG ще каже нещо, но... Oh, yeah, I remember. I used to get my butt kicked and people called me names. Oh, and the wedgies. Сигурно ли? Glorious super wedgies. Good times. Actually, that still happens a lot. Поне. Добре.
И да. След това следва бой. Може би да е. Ta-da! You scared me. You done with my butt? Oh, yeah. There's an idiot causing trouble a few blocks from here. I need to skedaddle. Да, ето виждате вече сме с костюма си. И сега започва екшена. Да. Топа. I never knew your name was Herman. Oh no, it's you! Well, you are kind of in my neighborhood, Herman. I'll go easy on you this time, Някой ми Herman. пише. I'll only use my webs. I'll kill ya! I'll kill ya! О, This guy is a joke. ето. Така се побеждава. Като му хвърляте пайжени. И така. Тук съм го. Добре, кажи за твоята полиция. Ами, иначе аз снимам на Amazing Spider-Man и Assassin's Creed 3 малко по-късно. Значи, ние сме спайдермени. Да. И да. Гати лъка имам. Стрелна на пар не мога видя къде ми каца стрелата. Сега ще ги прибиеме, ето. Много ме, тия атаки много ме кефят. Вижте. Съм минал по един удар с тия атаки, така че... Коре копче ги биеш. Те са ми за други контроли на мене. Ама каква атака правиш? Всеки път са различни. А не, горе-долу какво става? Фащам ги с краката ми, такова им фащам главата с краката си и ги забивам в земята. Аха. Има бекграунд звуци, да знаеш. Аз си казвам просто, да се знаеш. Дум. Дум. Ето го прибихме ги. И сега мисля да мина мисията с огнения човек и ще свършваме. Ти какво ще кажеш? Ти може да отглушаваш само когато те питам. Добре, но той че няма да се чуват такива звуци. Добре. Имам една potion какам ти, сяка съм пиян. Направо целият екран ми се клати. Знаеш какво е яко? Да, малко повече за такова ще има лайв стримове, обаче трябва малко да се развием. Да. Имаме и texture pack вече. То не вече, не си го имаме отдавна, да. Да. Решихме да го пазим. Сега си енчант на мляко. Аз тук ще спра някаква тъпоти. Ще има и giveaway-ове. Много ясно. Какво друго? Не знам. Аз мисля съм редовен в канала, така че... Ей, значи аз дали ще бъда редовен не винаги, защото понякога ми излизат ангажименти. Да. Така. Това състезание... А и най-вече защото съм в 7-ми клас и ми наближава да. Между другото, само да кажа за това състезание, ако за първи път играете играта, трудно ще ви е да го минете. Ще имам аз като игра за първи път, доста пъти фейлвах. Да, път е доста труден. Аз като за първи път го минах,
Много се ядосваха, ама като спрят се ядосвам и го минах, така че деца ядосвам. Да ти кажа ли какво мляко имам? Какво? Значи efficiency 10, silk touch 10, unbreaking 10, fortune 10, protection 10, fire protection 10, feather falling 10, buff protection 10. Да, бе, продължавам ли? знам го този мод. Дето с всичко. Too many items. Да. О, ще се инджапна риба. О, фак. Или книга. Не, ще се направя книга. Книга. Да, с всички енчанти. Вау. Да, ще има и Майнкрафт. О, мъга, как ме удари. Разбира се, и епизодите на Майнкрафт ще бъдат водени от двама ни. Да. Може би и от трима ни. Не сме трима, двама сме за сега. Ама мислим да станем трима. Но зависи от третия човек. Ще поканим един човек. Но той каза да. Кой бе? Б. Не бе, не това. За кого? Другият. Б. Другото Б. Да. Добре. И да, ето, минахме състезанието и ще изгледаме късата. И това ще е за този епизод. Довиждане от сега да ви кажа. Да, и аз. Мерси, че гледахте. Довиждане. И свърши късата. И ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!